Ще се върна малко назад. Във времето, когато се запознахме с тебе, ние се запознахме по времето на едно обучение по програма за насърчаване на предприемачеството. Това вече минаха 7 години от тогава. Дълго време, да. Разкажи ми за това твое участие, то каква роля изигра? Въобще, каква беше ползата от това нещо и какво предприе след тогава? Така, това беше много интересен период и в моя житейски път, и професионален. Ние работихме много дълги години в Бургас и се преместихме тук в София. Работата надоведе в София. И точно тогава исках да направя някаква много голяма промяна в начинът ми на работа. И това беше точно началото на пътя, който в момента вече така мога да кажа, че гордо го вървя. Тогава исках да получа малко повече информация, как мога да съм по-уверена в управлението на моята част от бизнеса. В общуването ми с хора това е също много важно, защото трябва да си и психолог малко. Другото, което исках да имам и лице в интернет пространството, което беше и така началото на нещо много хубаво, което се случи като приятелство между нас и за в бъдеще. Нали, ти ни изгради и сайта, помагаш ни в Google пространството, което за мен е изключително важно, изключително лице на нашата фирма. Направихме го по начина, по който ни харесва, нали, да има структура, всичко да е много ясно написано, да има информация достатъчно за нас. И това помогна, защото точно тогава вече започнах да намирам и клиенти, които са за нашата дейност. Тоест това доведе до правилните хора, които идват при нас, след като аз направих тази визия на сайта и съответно знанията, които вече постепенно натрупвах с твоя помощ и с твоите насоки, които са изключително ценни за мен, за което съм много благодарна. И хората, които се запознах около тебе, нали, в партньорства, също ми е много важно и ценно, нали, да ги имам като контакти. Много ти благодаря, Вили. Да. Радвам се, че мислиш така. Аз лично приех вашия проект много така с голяма радост. Не само заради самата програма, защото това беше мястото, където се запознахме много хора. Ние си направихме една малка мрежа. Някои търсиха кариерно развитие, други като тебе искаха да направят крачка да развият своя бизнес, нали, в друга посока. С голямо удоволствие го направих, защото вие вече бяхте свършили трудната част. Имахте хубави проекти, хубави снимки. Когато получим такъв хубав материал, история на фирмата, какви са ви проектите, какви отзиви имате, нали, какви референции, е много лесно да го позиционираш този бизнес и да докараш точният човек. Нали, много по-трудно, когато от нулата, но целта е да сме си полезни. Затова за хората, които тепърва им предстои да предприемат тези промени в живота си, тези крачки, и искат да се развиват в твоя бранш. Мога да ги разделим на две групи. Хора, които искат да влязат в фирмата, да правят дизайн, и хора, които искат да предприемат по-сериозни действия, те да си отговарят за развитие на бизнес, да направят собствен бизнес. Да започнем с първите. На първите, които искат да стават дизайнери и да трупат опит, какъв съвет би им дала? Първо, искам само да им кажа, че дизайна не е само една хубава картинка. И това вече има толкова умни програми, които правят добър дизайн, т.е. за да изглежда добре на картинка. Всъщност, те трябва да бъдат готови, че един дизайн, зад него стои много мисъл и много труд. И трябва да бъдат готови за това. Те трябва да бъдат готови да излязат от зоната си на комфорт,
да отидат на обектите, да следят целият процес от началото до самия край, да са наясно с всички малки детайли, защото този опит на терен е най-добрият опит и най-доброто знание, за да може да бъде един продукт абсолютно завършен. Трябва да имат и познания в областта на дизайна. Те трябва да усещат добре и да разбират от светознание. Това е абсолютно много, много, много важно. Не само да боравим с основните цветове. Тук боравим и с материи, работим и с нюанси на съответните материи, които добре се допълват и съответно какви отражения имат, нали, зависи от светлината на деня. Те трябва да са наясно, че това е не само една красива визуализация, а това е и много материя, която се слага в пространство. Другото, което бих дала като съвет е, че те трябва да са готови и да отделят много част от личното си време, за да направят собствени проучвания. Тоест, зад всеки проект има много голямо проучване за съответният клиент, т.е. какви са неговите нужди. Ние не можем да сложим нещо, което той не може да работи за в бъдеще за него. Нали, какви са финансовите диапазони. Това е едно проучване, което се прави по време на самото проектиране. Другото, което е изключително важно, трябва и да има поглед върху новите материали, новите тенденции, които са за съответната година. Аз лично ходя по изложения за дизайн, което допълнително ми помага, нали, освен фабриките, които ни изпращат нови материали, нови линкове за подобрени обекти, които произвеждат. Това на място помага много за да пипнеш материята, да видиш детайлите, един стол, примерно, нали, съответно как е изработен, как стъпва, какви са му нали, характеристиките, структурата основна, нали, на краката, на облягането, кой е комфортен, кой не е. И съответно това е допълнително вложение в един добър дизайн. Просто да сложи един добър продукт.